Град сме с кеф, го обявявам, и последното 4x4 на старата цена от преди Коледа току-що се продаде под телефона. Променям това ТВ, което се продаде под телефона с едно обаждане от 1-2 минути, 1-2 клипа на Viber. Колегата от Димитровград, Янко, вика: брато, гледам те, следвам те, известен си, готин си и ти вярвам. Отива машинката на иконта и утре при него. Ето я. CF 450-ката S-ката. Давах вие без пари. Та на изплащане, та ми писахте, та ми се обаждахте, та ме питахте. Момчето за 1-2 минути си го купи по телефона. Така се прави. Студентски град сме най-известните. Viber, WhatsApp, ще има още внос, както обещах, на топ машини. Ето тук тази хондичка днеска пристигна, снимал съм я заед TGB-то и още много. АТВ-то се черил днеска. Пишете, звънете, вносът първа почва новия. Чао, чао!